Дърсещо примамки, аз като казвам, че има хиляди, значи има хиляди. Здравейте, твичери! Днес ще анбокснеме 1000 примамки, които са спряни от производство и от години ги няма на българския пазар. Лично аз съм ловил с доста от тях и са ми били любими, особено за риболова, за щука и кефал. Кажа, новите въдици, които са дошли, новите клатушки, а най-интересното ще са тези купища примамки, които са тук. Отдолу има още толкова, така че да започваме, защото няма време. Това са воблерите на марката Pontón 21. Както ви обещах, в магазина ще се опитам да има максимално много разнообразие от всякакъв вид примамки. Специално този модел, Pontón Каблиста, е много интересен за щука. Направо го анбоксвам и си го взимам за себе си. Всеки воблер върви с стикерче, което е на Pontón 21. Тема за далечно замятане, която е с волфрамово топче. Яко твичингови воблери, които летят много надалече. Той си го взимам за мене. Имал съм доста успехи на тези. Каблиста има един от успешните модели, но има още по-успешни, които сега ще ви покажа след малко. Най-доброто лично за мен от серията на Pontón 21, това са кракджаците, хора. Това е убиец и за кефал, и за щука, за кефал в малките размери, и от него ще си взема. Опитал съм се да изкупа абсолютно всички цветове, които намерих. Наложи се да преместим цяла стена, да освободим цяла стена, защото нямаме място в магазина къде да ги сложим. Елате тук да гледаме отблизо какво става. А, това даже е Декстър Минол. Какъв, даже не съм и виждал да има в България Декстър Минол. Това не е кракджак, хванал съм някакъв друг. Това ми е любимия техен цвят, вижте с сребристите ивици. А това е кракджака, за който ви говорих. И този е кракджак, този е каблиста, обаче с друга лопатка на каблиста. Много по-интересна и много по-плитко газеща. Това са чай штукари. Ето какво представлява кракджака. Този воблер е суспендинг. Има уникална игра, далечно замятане, сцепва штуките. Иначе тези воблери са с куки оунър, въобще в качеството нямат прошка. Руснаците си ги проектирали изцяло за техния пазар, това обяснява защо ги няма при нас. Просто те изкупуват абсолютно всичко и за нас нищо не остава. Почти не остава за европейския пазар и затова няма такива воблери при нас от години. Просто не може да се доредим. Но този път се доредихме. Тия са суспендинг. Има ги в различни размери, надявам се да съм ги взел. Няма да мога да ви покажа всички модели, хора, със сигурност, защото са адски много. А, е това е нещо готино, което никога не съм го виждал лично аз в България, но го взех с лопатка от най-якия материал. Анбоксваме веднага. Каликана Дун. Това ми изглежда добро и може би... Ай, това има формата на оклей. За разперска примамка може би ще е добре и за щука нямам представа, само да го видим за какво става въпрос. SPE. И едно такова си взимам за мене. Значи, хора, първо всичко минава през мене и след това за вас. Не мога да живея да продаваме стока, която не е тествана. Така се случи един път, че при една доставка взех една трета от стоката и после чуда, що не излизат сметките в магазина. Това е крак джаче 7-8. Е такъв имам в нас, целият изполудран. Може би не съм го мятал 5 години и си го пазя. Каракулата вътре е цяла и мърда, брат. Виж, опашката ти се вижда в това. Дай да видя. Ето, много красив. Много красив костур. С моя кракджак, много хубав вобле руски. Наистина уникална примамка, кракджак, точно този цвят. Точно тези са най-трудни за намиране, SP-то. И с тази лопатка. Това е наистина примамка, която рядко се намира. Ей, е това е. Вижте тая каблиста какъв цвят. Е това е убийствен цвят. Бяло с черна глава и отдолу оранжев корен. Няма как да ви покажа всички цветове на тези примамки. Се опитам поне да ви покажа всички модели. Всичките примамки може да ги видите от линка долу на twitchfishing.com. Ела да го видиш, е това. Чики. Този не съм го пробвал, изглежда малко по-различен от кракджака, но според мен ще е доста добре. Този е флоутинг. Последно ви показвам този цвят на каблиста и приключвам с тези, които са тука до мен. А какви въртележки и какви клатушки има, е там е мания голяма. Със сигурност ще пропусна да ви покажа много модели и много цветове, затова си ги разгледайте на сайта. Тук при мен стана мазало. А как ще се реди, нямам идея. Аз отивам след малко на заболекар, момчетата идват на работа, те ще се оправят. Ето този хаос е много добър, има формата на каракутка. Елате отблизо да го видите, не се срамувайте. Рядко има такива воблери, които са удебелени и приличат на малки каракутки. Ауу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 уooo От едната страна е златист, от другата страна е сребрист.
Няма такъв шизофреничен воблер. Този цвят дори като ги имаше в България преди 6-7 години, пак не можах да се добера до него. Капарирам. Миро, дай чантата да пълна. Аз съм поръчал яко от тия цветове, които са дублети. Това е... няма такъв цвят от едната страна. Златисто, кеви, златисто, кеви, сребристо. Антон 21 са много изобретателни на цветове, имат брутални цветове, хора. Отдавна не е имал анбоксинг в канала, но това просто и заслужава да се види. Ето още цветове на Крак Джак. Не! Това е нещо брутално. Това даже не съм и го виждал. Preference Minol. Това даже не знаех, че и съществува, просто съм го поръчвал от някаква таблица, хора. Кутийката е различна, предполагам, че е някакъв лимитиран воблер. Отзад пише яко на джапонски, това са проектирани воблери за руснаци в Япония. Най-добрата комбинация. Поръчали си нещо руснак за неговия пазар. В Япония това задължително работи и при нас, защото рибите са същи. Руско знание за риболова с японско качество. Тези две комбинации са най-доброто, което може да съществува, аз затова им се кефа. Това воблер е made in Japan, хора. Стига бе, брат. То даже прилича и на ду. Елате отблизо. Уникална примамка, хора. SR. Made in Japan. Уникална примамка. Pike and many fish species. Става и за троут. Но по принцип си е за штука това, за штука ще е убийство. Това ще е някакво мега твичингово воблерче. Това е много добра примамка. Прибирам. Предполагам, че е колаборация между Duo и Ponton 21. Най-вероятно, защото тук има някакво етикетче на Duo. Ето нещо и за любителите на едрите примамки. Каплиста 125 мм. Брутален воблер с морски яки куки. Това ще е чай штукария. Това е много як, мега як цвят на чийки, хора. Добре, дъжд от клатъшки. Това, хора, е наистина мега яко. Това е да те валят понтони от всякъде. Това е да те вали дъжд от всякъде и примамките. Трябва да си взема чадър срещу примамки. Аз като казвам, че има хиляди, значи има хиляди. Това са много яки въртележки, на които съм смазвал и пастърви, и штуки. Елате да ги видите отблизо. Особено този джамайския цвят. Познайте къде ще го мушна след малко. Гледайте как са подредени тежестите и топчета. Честно да ви кажа, съм забравил какво съм поръчал. Ето има и штукарски размер. 3,5. Джамайката ми е един от любимите цветове. Прибирам. Това също е мега яка комбинация. Златисто с червен. Това е мега якия цвят. Зелено с златисто. Брутал. Това трябва да го видите отблизо. И бобката дойде на работа и като видя какво му е бюрото му стана лошо, тръгна да си ходи. За една бройка. Но пък дойде точно на време, защото сега почваме с лайт примамките. Сега ще ви покажа какви неща има и ще ти покажа и на тебе old school spinning. Ако искаш си приготви раницата, аз моята си е пълна тук. Моята от другата страна, така че... Можеш да си взимаш някакви неща. Брутални са тия, бе, човек.
Е, това му е корема, не знам колко ще се види, обаче е брутален. Това е Baby Red Rack. Вижте какъв му е корем. Я покажи, Бобка, другите цветове. Ой, това е много добър. Да, и това ще е сила. Е, това е топа. Fire Tiger си е класика. Да. Прибирай. Е, това малкото, където го гледате. Толкова кефали съм увил на него. И пастърва. На Панчарево, на преливни, където влиза Бистрица, с 0.50 повод и със е това воблен парен пастър. С 0.50 бяхме тръгнали за штука. Сложи го това, смятайте, щом повод 0.50 не му разваля играта, каква игра има малкото крак джакче. Това е много яко, защото той е суспендинг воблера. Брат, това, той е цвят. Това го няма от години, ти разбираш и това, това е съкровище. Аз заради това... Полира! Заради това съм ни заровил с тия примамки. Аз имам едно такова все още в нас, което не се използва. Пак е с това характерния техен цвят, както виждате. Не са черни ивиците, еми са златисти. Това в този размер, с тази лопатка, е трепач. По-скоро Миро ще каже имаме ли други цветове, той ги е качвал на сайта. На сайта ще разберете имаме ли други цветове. Това си земи за душа. Това си земи за душа. Ето го, ето го. Ау, пчеличка. Да, да. Ти ли си отделяш? Един. За кой остане, остане. Останаха два. Един за мен, един за Боби. Така, голямата дилема. Пишете долу в коментарите. Бобката като видя новия понтон, тоя цвят аз никога не съм го виждал, дори и на снимка. Пишете долу в коментарите кой цвят бихте избрали вие. Черното с жълтото или жълтото с черното. Тука има, тука няма, едно за мен, едно за те. И каквото остане за хората, да, и после искам този цвят, то го няма. Не, това е, това е брутал, дано съм поръчал повече, отивам като гледам си. Сигурно се надявам. Също порка бе лот. Това за кефал, брат, ще е смърт. За кефал, дълбоките. Жената. След малко сме на заболекара, видеото още до никъде не е стигнало. Ще ги търсите другите неща на сайта. За да доснимам клипа, натопих таксиджията, му казах, че ще го обвина него. И да дойде не 10:30, 11 без 20, защото трябва да водя детето на заболека. Така, да забързаме. Е, тук си още минус пари от заплатата. Да, това е интересен много цвета, това ще е убиец. Това е убиец за пастър. Гледни го, атаките на размера. Ооо, крак джакче. Това е, отива директно в турбата. Кажи бе, брат. Гледай го това. Буцус. Покажи го на камерата, е, този да, глиган. Това е штукобъслоубиец и е с размер за штука 50 FR, това ще килва и огромни кефали. Ако се чудите как се радват деца в сладкарница, е така, е така. Генчо Смайлс, идеално, точно за видео. Как е за много години? За много години. Я да я видим. Човек, който никой не си дига телефона, да. Искам, да, искам да се документира, ето го. Гледайте какво става тук, дойдоха и плъхуват. Да, та, е, за март месец, брат, край, пребига. Е, това мога да го подарите, ето плъх вместо матеница на приятеля с. И джамайска мъжка. Тия не са от Понтон 21, значи... Тия са с авторските си... Генчо, гледай какво става. А? Виждал ли си ги тия? Не съм ги виждал. Още крак джаци в якия цвят и тия вече имат стикерчи отзад на Понтон. Ето крак джаците с дълбоко газещата лопатка за по-големите вирове. Това е за някой дълбок вир. Ау, а това знаеш кой цвят е, брат? Златистия. Не. А. Сега ще ти покажа един фокус. Гледаш? Гледай са. Гледаш ли фокуса, брат? Да, да. Гледай са. А? А? Брутално, брутално. Генчо, ти покажа един фокус, брат. Гледай са. Гледаш? Виж ли вобле? Гледаш ли се? Гле. Не. А? А? Магия, а? Е, този цвят, братле, е пребиван. Няма такъв шизофреничен цвят. Виждал ли си такъв вобле? Не си виждам. Преди като ги имаше в България, направо се избиваха за този цвят. Тоя хипноз за кефалчета е картач. Ето и такъв, тоя се справил го на лопатката, дето не гази, но е тоя според мен ще е по-големия убиец. Тоя цвят го има и при CK40. Ооо, къстъм! Ооо! Главата му е лайм.
Кракджак 48. По-големия пак то пастърговия цвят. По-големия гази на малко по-дълбоко, малко по-тежък е. 3-2 грам. Да, обаче ще бъде доста разбиващ. Прибирам. Има цял кашон кракджаци, който няма как да ви покажа всички цветове и всички модели. 100% има и някакви други модели тук, но продължаваме напред. Идваме към страшната част. Ето ти дълбоко газещи вобле. Това на колко слиза, бе, Бобка? 6 метра плюс. 6 метра плюс, добре. Имат някакво утежнение на лопатката и не са скъпи. Мисля, че са 24-25 лева. И със сигурност има някакво значение това. Е, че точно 100%. За баланса. Глей. Глей къв крак джак штукарски. Това и тук приключваме. Генчо, ела да видиш поражението на твоя приятел Геле Капацитет. Поражението? Гледай. Край. Изсъхнал от търговиката. Не бе, гледай, чай ти го отворя да го видиш. От този модел Хинков го ползва за Волга, ако не се лъжа, защото е съвнително къса и тежка. Да, обаче има и игра. И лови се всичко на него. И разпери. Човек и разпери и штуки. И разпери и штуки. Аз моите всичките съм си ги изпокъсал. Това, брат, това като го видиш, няма такова ювелирно изкуство. Ево, кой неща се назема? Е, ти бъде си. Аз ако не назема, кой? Няма друга такава клатушка, такава изработка. Ювелирна. За съжаление, тези блесни няма къде да ги намерите никъде. Деца, викаш да ви е жал да ги метнат. Тия клатушки, капацитето, ще дам остра, ето хия да ми направиш. А не да ми ги чукаш един път с чука, 20 лева. Гледай тука човека как е бил с пирончета, така да им направиш люските спирони. Ще се жегне и сега ще направи нещо по-добро. О, хит, бейбе, хит. Его това, за което ви говорех, синус. Басове, штуки. Разпери по Дунав. Само напишете понтон 21 синусова форума. Българския корифей, половенето на Разпер Синан, добавя тук още една тройка отгоре. По-малка от тази, така че като можеш да захапеш штуката, когато блесната е по-голяма, да е сигурно, че се удари. Става нещо подобно на воблер. Точно така най-голямата ми штука от Панчарело от преди 10 години, първата ми голяма штука всъщност на Панчарело, се хвана точно на тази блесна. И се хвана на горната кука. Ако беше само долната, щеше да се откачи и се хвана на горната тройка. Това интересно. От Синан съм го научил. Интересно, я? Лайфхакове, да. Това е смъртоносно. Прибирам. Гледайте цветовете какви са брутални. Покаж, от тия има 4 бройки с червено. Другата. Ето я как изглежда отзад. Барнато. Има много цветове клатушки, но все пак да не ви показваме всичко, а да оставим да си ровите сами в сайта и в магазина. Костурска. Злато с зелено и черно. Тоя цвят е смъртоносен, хора. Тук има един кашон с аваруни съм взел. Добре, аваруните няма да ги вадим, пестиме малко време и продължаваме към следващия кашон. Харесай си нещо, не кажеш, че само аз бъркам. Я да го видим. Хоп! О, това ако е златистия цвят, братле. Златистия. Взимам го и си тръгвам. Чакай. Не, искам да видя дали от другата страна е цвят дублето. Шизофренично. Разпечатва това ако е тоя цвят. Дублето, нали? Дублето. Хоп. Мегафокуса. Мегафокус. Добре, то ми го дай. То си го взимаш. То ми го дай. Майко. Добре, я виж какво друго има. Опа. Таксито звъни. Ало! Да? Добре. Без 20 слизат. Е, тоя воблер исках да ви покажа преди да изчезна. Агарона, преди 10 години с тоя воблер, един пич на Панчарево на платеното ги размаза. Бяха пуснали адски много штука, ние бяхме хванали 2 или 3 штуки, общо 2 човека, а тоя пич ги смаза на следната проводка. Върха надолу. Правеше го това движение, воблера играеше така, след което го оставя на дълга пауза, понеже беше зимата и температурата бяха ниски. И този воблер е бавно изплуваш. Изплуваше много бавно и това водяваше штуките. Нямам си идея защо, но направи над 10 штуки, след това падна мега търсене на този воблер. Ето как му е лопатката. Има една много интересна игра. Има и в още един цвят. Ето големи. Е, това е нещо, което си го взимам аз. Имаш и място в чатата. Имам, взял съм голямата раница.
Всеки момент идва таксито. Воблерите може да си ги разгледате тук в Twitch Fishing Shop-а или на Twitch Fishing сайта. Бобка, да видим какви въдици има, да минаваме бързо през тях. Дошли са въдиците, хора, Nord Stream Ultra. За нея сме говорили, виждали сте я, аз я ползвам. Чудесна въдичка, с 2.10, хванах штука 3 кила, бяла 3 кила, пастърви лове с нея, общо взето костури, ползвам я за всичко универсал. Гледам, че руснаците ловят с нея и разпери обаче с горната акция. А, е това, Генчо, е нещо като за тебе, джигове. Скивай, тая не сме я показвам. Да, тая е много висок тест. Я изкарай, бъдка. За големи джигове ще е. Тая е за големи джигове. Ребе, от двойката с нея лових разпери на козидуи, нея сте я виждали, няма какво да ви я показвам. Дай, бобка, да видим. Тая е като за гелето, бе. Това е за гелето. Даже направо ще му е лайт. Е, тя много красива. Е, красива е. Е, тя е баран. Тая е стандарта, ама новия стандарт. Тя е много баранът. За Дунава ми я търсих. Леко да не си чупиш гръбнак. Да, това ми е тежко. Здрасти. Здравейте. Прибираме. Разглеждай си, питай си, ние си снимаме. Nord Stream Invict 5.25, както и 3.15, за съжаление 1.7 няма и в Русия, още го няма никъде, но в момента, в който дойде, купуваме всичките 1.7. Да не останат за руснаците, да има само за нас. Обаче 3.15-ката се оказа много добра въдица, човек. Един на Монтана, един малък на 12 години, с нея стреляше една ларва 2 грама, направо ги отби. Викам, че е в една 55-ти, пред мен е в една 40-ка, докато другите ловиха на хляб. Стига, бе! Да, бе, малкият ги удари в земята. Е, ще видиш във видео. Браво, браво. Ти осъм. Абсолюта, това за дунавски джиг също става. Да, е, бързо, бързо. Аватарчето вчера замина едно за мездра, един пич си поръча за кефал и костур. Мега яка въдица, показвали сме ви и нея, няма да я отваряме. Фристайла. Да, е набързо. 3.15. 3.15. Това какво е? 8.32. 8.32 е това за штука, е много добро. Да. Дагекито с издължената дръжка. Аз имам старото дагеки, всъщност. Аз имам първото дагеки в България. Но това вече е подобрената версия, която е доста по-балансирана. 8.22M. Като дължината идва в дръжката за по-добър баланс. Да, да видим какво има още. Savage Gear SG2, добър бюджетен вариант и Trolten Perch, не сме ви я показвали. Тая е спряна от производство, последния кашон е тук отдат зад нас, 20 брой, 65 лева бати въдица. Кой има още? Нямам. Другите са по стилажите, няма какво да ви ги показваме. Имаме клиент в магазина, какво обичате? Куки с глави, да имате леки. Имаме и волфрами, имаме и куки с глави. Стана ева ти рибарския подкаст, сега и Генчо ще ви обясни за мишките тук, докато съм го хванал набързо. Генчо, я обясни на хората. Няма само геля да го снимаш, не? Да, бе, да, бе. Я се почувствам медийно за... Идвам. Ето, най-новите представители, бели очи, силикона е мое производство. Ти вече си правиш и силиконите, да. Силиконите, след аз като си ги ти спряха производството на другите. Да, и затова вече и резервните ще са двойни на мишките. А, то си има и резервни опашки. Да. Добре, кажи при какви условия ловят тия мишки, най-важното. Защото в Англия ги сцепват, от англичаните те побъркаха. Значи най-важното при мишките, защото много хора си мислят, че трябва, че хвърляш и набираш като блесна. Няма такова нещо. Силата на мишката е в паузата, за да може в паузата, нали, когато навиваш, да. Играе, това имитира кръчета реално на мишката, силикона. Играе силикона, когато навиваш с макарато, но когато направиш пауза, всичко е това разпухва по водата. Да, тя се разперва. И тук повечето штукари знаят, че штуката кълвее предимно на паузата, така че това е огромната сила на мишката в паузата. Значи трябва да се води с много паузи. Колкото е по-студена водата, толкова по-дълги паузи и повече трябва да се правят. Да, а имаш и спо да ги свалиш, ако са по-надолу, защото аз я ползвам главно за плитки участъци. Ми, по принцип не е много добре да е много бързо потъваща. Защото на нея силата е, че е неутрална плаваемост. Да. Ако стане прекалено тежка, ще потъва като джик и тогава се губи ефекта на козината, на паузата. Да. Затова е добре да е бавно потъваща. Когато човек иска да я пусне по-надълбоко, просто трябва да прави повече паузи и да е по-търпелив. Аз първия път, когато хванах тези мишки, минах с няколко примамки, воблери, блесни, а пък на паузата, точно както казва Генчо, точно на паузата ме взе. Ме взе, а преди това бях минал с много. Това играе ролята като стримера, както е при мухарството, този, това е толкова ефикасно. Да, но всъщност направено вече за спининг. За спининг, да. Това един вид. Това беше голямото предизвикателство. Това си е муха, гигантска муха за штука. Да. Еми, това е от нас, хора. Ще има отделен подкаст за тези мишки. Ще говорим за блесни, за такова отделно видео. Така че, надявам се анбоксинга да ви е харесал.
Ай, чао и до скоро! И не забравяйте да се абонирате за канала! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.